Днеска утре с баба Скания и ще видя утре какво е. Петък е утре, да, днеска е четвъртък. Или утре, или събота да си взема другата машина. Шефския камион да взема. Се вика камиона на шефа, защото шефа с нов камион, аз ще се бъда с неговия стария. Макар че да, те колко ли народ не са го карали след това, ама нали, важно, че е шефския камион. Никак не е лоша Сканията. Единственото, което я кофти, е това нещо е тук. Повечето от вас го знаят. За мен това не може да бъде хладилник, никой случай. И моите странни навици, да ям на хладилника, си го ползвам за масичка. Не да ползвам тая, дето са разсвърлени кабеляците отгоре. А, както казах, да ползвам хладилника за масичка, тук не се получава. Поради причината, че кабинката е ниска, тук практичното дете се получава от това, че е задигнато заради двигателя. Тропа педото. Да не се правя на маймуна. И ям е там на масичката, като баровец. Лошото, че тук няма как да го закача на седалката плика. Е долу, дет съм го метнал. Почти се напълни, дет се вика. Се оказа, че в преместването тия деца по-нормалните турби ги няма. Турбите за булкука имам предвид. Някъде съм ги забутал. И сега се стоя голям чувал. Като са коледни подаръци. Така. Днеска и утре да се повоза с каниката. И другата, да. Утре и другия ден да се качвам на камиона на началника, да се казва камиона на шефа. Че днеска съм на кеф. Да, типа не си на кеф. А, рече да си на кеф, добре. Рече да присветнеш. А това що така не ще? Дори на баба му. Аз искам да виждам нещо определено, то ми показва какво на него му се иска. Никак не е лоша сканиката, само да ходи малко на една страна, като марската лига, не че. Много добре се държи. А, да, и другото нещо. Разговорът е много голям. Тук показва някакви такива стоености. Не да ви сега ще го покажа ли. Да не сложа пак пръстите пред това. Аре, ма. Да, като се ориентирам аз. Ево, показва 25 на 100. Ме не е 25 на 100. 940 км са останали до вкъщи. Ето се вика до фабриката. И аз тръгвайки насам, посмятах даже по 30 на 100. До адреса някъде 1100 мисля, че бяха. Нещо такова. Или малко отгоре. А дали са 1120 или 150 не е много важно, но там са някъде. Са 1500, да е някаква колосална разлика. И се викам грубо, че 700 литра трябва да ми стигнат. Или ако не ми стигнат, някъде ще заредат. Примерно там в Белгия нещо от сорта. А обаче не. Имам предвид, като тръгвах насам, резервара беше пълен до половината. Ело сега къде е стрелката за горивото. И аз сипах някъде 150 литра. Викам 650. Тъкмо викам. Тя няма да е точно 30, ама е там някъде. 600-700 литра. Обаче се оказа, че в едната посока, където стигнах и тръгнах обратно, колко съм минал още там. 200 км съм минал. Толко някъде. 200 км се получават. Значи на там 1100 и тук е още 200, примерно 1300 км. Горивото, дето го сметнах за 2200, то отиде за 1300 км. Нещо много странно. И сега ще трябва да спра да му ливна малко тунджа. Ще излезе тук. Мисля, че точно на това на Аленсон ли е? Аленкон ли е? Мисля, че Аленсон. Пак някой ще ме поправи. Вече знам как е.
Нанси. Не е Нанси, а е Нанси. Така че на Ленсон ще изляза. Има един Леклер, го гледах. Че тук системата е друга с зареждането. Да ливна там малко тунджа и после, както се казва, газ нагоре. Алесон центре. И сега докъде ще се занеса с този гросе камион. Макар че тя тая кабинка в сравнение с кабинката на Мерцедес е... Е, бре! Той е звук, значи като го чух първи път. Толкова се смяха, ма... Ева кой да го изключи сега. Айде сега да видим, че се обаждаш ли, че бибикаш ли. Тук някъде между другото, може да съм грешка, аз тежен. Може да съм грешка, не помня точно къде беше, ама ай беше някъде тук Лидава. Дете идвах един път, само един път. Но сега съм се опътил към бензиновата станция. Заради тая пуста му тунджа. Много арчи тая машина, бе, да го ева, много арчи. Така. Аре, бе, младеж, какво захапай ти на най-тако, на най-широкото, като се навърца с тия леки коли смотани. Как спря на паркинга, едно към гьотере. Значи толкова много трябва да си умен като игумен, че да спреш и така да седиш и си бъркаш носа. И като се зареда с тия малки колички на най-широкото, и особено на 30-ката влезе, на широкото, на 30-ката влезе, и всъщност той няма такова. Телепаси ще си плаща с такова с карта или брой. А, направо ми взема здравето. Мацката или трябва да те намаля, или трябва да те спра. Ама така си мина удобно в момента за тази дейност. Че много ми бърбориш нещо. Добре, в Алесон е забранено за камион. Но ние няма да ходим до Алесон, защото остана километър и половина до бензиновата станция. А там е поне малко, да не брецаш толкова много. Гледах я, че пишеш, че може да се зарежда с карти и с SDKV карти. Така като гледах и колите там, не ми направи впечатление да е нещо ниско. Как му обратното, според мен беше достатъчно високо, за да мога да се мушна из камиона, но сега ще видя. Ето се вика, ако не, тук ще е на следващата. Зона е центре комерциале.
Македоналдса, я да видя. Вътре да, вътре затворно, няма живо пиле. Ока. Айде, ва. Айде, вря. Айде, айде, мамацката. Айде, мамацката, айде, как се прозяваш. Това е хубавото на тази скане, че въобще изобщо не се замисля. Айде, като мерцедеса. Да, такова. Да, подадеш гаси, той се чуи сега да тръгнали, да не тръгнали. Въобще изобщо какво да прави, що да прави. Така. Добре. Окей. Да видим сега къде е нашата помпица. От другата страна, защото тук ще изляза аз. Ще се завърта, което е хубаво, да. Чуди се за тебе и тебе. Чуди се кога правиш, ама. Але всичко маскирано, всичко екипирано. И тия ги боли това. Между ушието. Черепно съдържимото. Ето го. Лей клерка. Оттам някъде от другата страна трябва да е бензиновата станция. Да, я къде? Добре. Ака, колко е? Ей, 31, добре. Добре, къде сме ние? Къде, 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 насякъде има такъве. Дайте нашите ще средите ли някъде или няма средите. Аз трябва да си под големия резервуар. Добре, ще го направя по сложния начин. Кой ще се дръпне най-бързо? Ай, тук ще го направя по сложния начин, не така ще го направя. А, тук е 360, да. Някой не гледа метража. Ще го къде спрямо ня. Не го къде за камионите тук. Сега ще го направим по сложния начин, добре. Добре, окей. Не погледнах аз къде е за камионите, добре. Ще го направим по сложния начин. Защото тук е 360, а не бутнаме таваня. Айде, айде. Айде включа аварийките. От тия да не се таковат. Да не се наръдат тука. Защото те са вратоглави. Оня чака с бус. Аре, мръдни се на некъде да го тура на баба ти да го тура. Нема, това е. Са страшни говеда. Ево. Гледаме, гледаме да ти го турим остенцата, да ти го турим. Гледаме. Ево и тупана да е. Бутаме чемшира там. Не, нема. Ще го направим по другата схема. Е така ще го направим. Леко, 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 леко. Леко ще го направим, е така. Окей, само да не бутнем тук това. Опа! Тя би трябвало да свие, да влезе, дел. За всеки случай. Така, като не гледаш, бай веселине. О, време, какво трябва да направиш? Ей, как минавате с тия малките колици? Така, въртоглаво. Им съм пуснал аварините. Ем се набиват. Ем въобще не им дреме. Ама въобще не мислят. Ама из въобще не мислят. Ама грам даже. Късно го видя, бай Василине, ти това. Така е. Ще въртиш се едната ръка. Е, сега той е дъртия тръгна. Сега вече можеш да го наместиш. Това ще влезе. Още вече ще пречи малко това. Оп, леко. Леко там, че ще отиде покрива. Оп. А, стана идеално. А, отиде само кирмитката е там.
И казва да зареждаме. Страшна работа са тия тук. Всичко е маскирано, всичко е екипирано, всичко е напудрено. Аре бе, наши отгоре, айде бе. Е, след това съм аз. Искат, не искат, след това съм аз. Както казах, отде е хубаво, че на тая машина, като и подаде човек газ, тръгва, не се чудих точно като мържана и да... Дали да тръгне, дали да спре, да чулигата, леко, че... Мале, тука за чура, тука пасна работа е. Всичко се маскирало, бе, тия и тия пушториха, похахавеха. Добре, че съм с такова. С едно усоре марке, че иначе не знам как ще е се такова. Ха, да свивам тия като летат като вратоглави. Той спира отпред кръговото, си мисли, че аз мога свия се едно, че съм пеша. Ей, джамчето баш. Сега газ към магистралето. Вижте, място за пазар, интересно. Добре, трябва да си го отбележа. То, макар че вътре на паркингите, на магазините, нощно време не е чак такъв голям проблем, може да се спи. Може да се прави пауза, имам предвид. През деня, ни да се изпикае човек, ни да такова, ни да се наспи. Постоянно тропа лопа, тупа лупа. Както ги снимахме ние отдея на паркинга с Шкода и Лака. Бието ни е врати като такова, като изоглавени. Въобще не мисля, че някой може да спи. Та същото ще е, ако се прави пауза на паркинга там. Що са го затворили сега това в тази посока? Не, си на идеята, се направили, пардон, те се направили едно в нататък и две наобратно. Един коридор за влизане към града. Пардон, два за влизане към градо и един за излизане. Кога свирна, кога светна, кога се отвори. Мога да си бръзай ти. Какво ще има към Руан? Руен! Руен! Както казват някои. Колко станах, ей? Сипал съм нафта и заобщо не мръдна това. Бас и работата. Бас и работата. 300 литри и заобщо не мръдна. Добре. И трябва малко от малко да се раздвижи, макар че аз не знам на това къде има поплава, къде. Сондата къде.
Някой ще каже, не е поплавък, сонда е. Ех, тая турбина, бе. Както я чувам да фифичи, явно тя е постоянно включена. То може и заради това да харчи толкова много. А другия вариант е да не знам. Може и тая такова коротрецина да не показва като хората. Лично на мене ми стана много странно. Е, би момече.